Имаш шофьорска книжка, предполагам. Ами, имам шофьор, да. Аз обикновено с шофьор. Шофьор, бодигард, всичко имам. Не, имаш шофьорска книжка, пък иначе ти ще ми бъдеш шофьорка. Не, нямам между. Лъжеш. Нещо. Аз с колело си обикарам. Ами аз си тръгвам, защото... Тръгваш това за втори път слушай между първи. Даже доста често си тръгвам. Ти много Ама често си накрая тръгваш? наистина ще се тръгна. Ама нещо. Човек в Пловдив градския транспорт е супер добре развит. Добре. 18-ката директно на центъра и сме там. Какво, нали? Там ще ни е студиото. Плюс Между другото, това... Пловдив, да, става за дрехи, окей. Там може да става. стане бизнес с дрехи. Ти имаш ли? Не. Аз имам жълта само. Ти, ако прекарваш повече време с мен, може и да ти изкара. Взаимно си гра... Не, сега не сме, айде сме сериозни. Имаш ли шофьорска книжка или не? Имам, да. Добре, не е ли много несериозно мъж да няма шофьорска книжка? За мен това Защо да е много несериозно? тотално абсурдно е това просто. Мъж без шофьорска книжка. Примерно, аз ще звънна нещо спешно, може ли да дойдеш да такова, че докато хванеш 18-ката, 16-ката, трамвая, влака, то става... Не, в Пловдив нямаме трамвай, не се притесни. Примерно, да, може и в София да е. Значи, направо не знам какво да кажа тук, човек. Не знам какво да кажа. Почна да ми писва, често казвам. Започна да ми писва. И започна да ми писва. Но да се върнем към темата. Човека се личи, че се базика с нея за шофьорската книжка. Обаче тя направо изпадна в истерия, бе, човече. Ти базикаш ли с... Това жените в България сте много... И какво като няма някой шофьорска книжка, бе? Защо мъж пък да няма шофьорска книжка? Аз по принцип имам шофьорска книжка. Нали, да ни кажеш, сега той няма шофьорска книжка и говори такива неща. Не, имам шофьорска книжка, но... Живея от 11 години почти в Англия и... Тук повечето хора, не повечето хора, 50% от хората карат колела. Виждал съм как мъж кара децата си на училище с колело. Видял съм как мъж кара жена си до работата с тротинетка. Така че защо ми говорите глупости? И пак си живеят заедно, без шофьорска книжка, без нищо. Жените живеят с мъжа. Значи в България ми казват, че ако няма мъжа шофьорска книжка, то не става за мъж, така ли? Сега ще кажа, че не е мъжко, ти да нямаш шофьорска книжка. Ма вие малумни ли сте всички в тази държава? Сега кажа, шиба, ама няма го кажа. Ти вие това жените наистина поводяхте ли, бе? Това само в България май сте така. Значи какво искаш да ми кажеш, че аз ако нямам шофьорска книжка не ставам за нищо, така ли? Ама ясно ли си гледате шибаната кифлинска работа? Ей, майка му дей, изтрещя направах, бе, изтрещях, бе. Значи аз стегнете всички от България, не само жените, защото да кажеш, той няма книжка, не е мъжкарско. Той няма един зъб, не е мъжкарско. Той няма един крак, не е мъжкарско. Ай стига, всичко в България не е мъжкарско, бе, хора. А пък жените гледат книжки имат ли, коли ли имат. Какво става с тази държава, бе? То заслужаваме съдбата, да ви кажа честно. Не мога да разбера. Аз не казвам, тук съм виждал какви ли не. Хората постоянно с колела обикалят. Мъжете карат децата си с колела, както ви казваме. И не се оплакват. И живеят живота си с мъж и жена, семейство. Нито гледат кой колко пари има, нито нищо. И двамата се работят и... Ама хайде, това беше. Изнервих се, чао.